Българската икономика е на 48-о място по конкурентоспособност в ежегодната класация на Центъра за изследване на демокрацията и на Швейцарски институт за развитие на управлението. Сегашното класиране е с 7 места нагоре в сравнение с 2015-та. В класацията тази година участват 63 държави. Положително за България в тази годишната класация се оценяват размерът на данък печалба, общия размер на корпоративните и личните данъци, ниското ниво на правителствения дълг, възможността за бързо и безпроблемно регистриране на нова фирма и регулациите на пазара на труда. Висока оценка получават и големите инвестиции в телекомуникациите, като сериозен проблем за България се изтъкват изтичането на мозъци и ефективността на съдебната система и публичната администрация, както и сравнително малкият брой квалифицирани хора нагоре в класацията за конкурентоспособност. Покорителят на Еверест Лавин Несторов кацна на българска земя на връх 24 май и бе посрещнат от приятели и роднини, пеещи химна и развяващи национални знамена. Слави беше в добра форма, въпреки драстичното отслабване с 12 кг по време на експедицията. Баклава, топла баница, череши, домашен шоколад и огромна доза любов ще му помогне да се възстанови, казаха негови близки. На въпроса кой беше най-трудният момент от изкачването, Слави отговори: 30-те минути, в които стояхме на 200 метра от върха и чакахме да се покаже слънце, за да се качим. Не е съвсем почивка, когато е минус 40 градуса. Европейският регламент за защита на личните данни GDPR, който влиза в сила от 25 май, изправя бизнеса пред много предизвикателства. Едно от тях е новата професия длъжностно лице по защита на личните данни. В момента бизнеса, а и публичните органи имат проблем, свързан с професията длъжностно лице по защита на личните данни, тъй като на пазара на труда липсва достатъчно брой специалисти с адекватен опит и знания, който да отговори на търсенето. Това заяви пред Труд адвокат Десислава Кръстева. Регламентът GDPR ще промени начина, по който фирмите ще съхраняват и ползват потребителските данни. Всяка информация, която позволява идентификацията на един човек, е лични данни. За обработването на някои чувствителни данни обаче регламентът предвижда по-строги правила, коментира Деслава Кръстева и допълни, че това са данните, разкриващи расов или етнически происход, политически възгледи, религиозни, философски убеждения или членство в синдикални организации, генетични данни, биометрични данни, данни за здравословно състояние, за сексуалния живот или сексуалната ориентация на човек. Цената на тока за бита да се увеличи средно с 1,89% от 1 юли. Това предлага на Комисията за енергийно и водно регулиране в свой доклад специализирана експертна група, която анализира цените. Най-малък скок на цената се предлага за EVN България електроснабдяване 1,61%. Малко по-скъпо ще плащат тока от 1 юли потребителите в Западна България, където повишението за абонатите на ЧЕС Електробългария ще е 1,70%. С 2,6% ще поскъпне енергията за клиентите на Енергопро продажби, а най-опарени от поскъпването ще са потребителите на SCP Златни пясъци скок с 3,53%. Малкото поскъпване на тока от 1 юли, заложено от работна група, се дължи на предложението и за намаляване цената задължение към обществото от 37,25 лева на 36,01 лева за мегаватт час без ДДС.